Здравейте хора, аз съм прошката и днес ще отваряме тази кутия. Да. Пишете в коментарите, ако не имате такава кутия. Така, лайкнете това видео и се абонирайте за канала. Моля ви се, пъскайте лайк и абонирайте. Така. Имаме един готин плакат. Да го разправим. Готин е? Мисля, че да. Пишете в коментарите. Дали ме харесва. Добре, имаме някакво пречупено излище. Така. Имаме и разни герои. Да сгубим ти. Имаме 4, два вратаря и два моб и двама нападатели. Да. Сега ще ги сгубим. Добре. Ето пидовите двама. Само да вземем. Така. Ето това. Добре. Добре. Ето ги 4 фигурки. Една, две, третата и четвъртата. Добре. Имаме някакво тесте с карти. Налепени и някакви карти. Няма да ви ги показвам. Елатите по кутията. Много обадаха го. Така. Добре, картите. Имаме и футболна топка. Ето сега ще ви покажа картите. Ето ги картите. Така. Видяхте картите. Добре. Ето ги частите за вратите, футболите, така. Ресторанта още не работи, Лени. Просто се крием от Лин, докато се прегрупираме. Няма смисъл, където и да отидем, как ще ни открият. Тогава може би е време за настъпление. Ако искаме да отидем на партитата, ние трябва да я победим. Да, ще опълчим на този смешен звян. Ако примамим Лин вътре, ще я уловим. Не засечвай. Добре. Така, ето е правилната част. Сбърках част. Както чувате, мисля, че познавате кое филмче дават в момента. Добре, ето и едната врата. Мале. Трябва ти ме ядосват. О, боже. Чакай, я да ви че врата как изглеждаше.
последната частичка от всичко. Абе, ядосва! Така си тъпи демати. Разбих ключалката и ставам все по-добра. Ей, И си взех малко хапване, докато бях там. Отново съм заредена. Сладурче, вече не можете да ме спрете. някакви неща. Правилата. Пак някакви нищата. Ау, като ги разпа как. Трисаха. Вале, когато е. Ами да, хора, това беше видеото. Прискайте лайковете, абонирайте се за канала и пишете в коментарите дали това видео ви е харесало. Чао!